Така смятам, или поне ще се опитам да отговоря на всички въпроси, които тук ще поставят. Откъде всъщност ще дойдат тези 35 милиона? На момент така ще разясня някои основни неща от лекарствената регулация, тъй като когато липсва цялостната концепция, отделни елементи от нея не могат да се разберат. Какво е значението на клиничните изпитвания? Няколко пъти и преждеговорившите лектори преди мен са повторили вероятно. Първо, това е научната основа на фармацевтичната индустрия. Клиничните изпитвания доказват ефикасността и безопасността на лекарствените продукти спрямо плацебо в общия случай. И именно за това, за да се докаже тази статистически значима разлика, за да може след това тези проучвания да влязат в документацията за разрешаване за употреба, е необходимо да се създаде една много строго контролирана среда. След това лекарствата обаче се прилагат в реалния живот. За разлика от лекарите, които са изследователи, изключително добре подготвени, обучавани и контролирани от мониторите на спонсора или компанията, лекарите в реалния живот, в реалната практика, не всички са така добре обучени да предписват даден продукт. Пациентите не са така добре контролирани. И за това има разлика между ефикасността, която се доказва в клиничните проучвания, и ефективността, която е в реалния живот, която вече е фактор от пациенти, от лекари, от система дори, някои изследвания, които се покриват или не от съответния фонд. Така че това е понякога се налага изтегляне на даден продукт от пазара или промяна в информация, касаеща безопасността, в никакъв случай не трябва да хвърля у вас съмнение върху начина, по който се провеждат клиничните проучвания. Това по-скоро е проблематика, която възниква от реалната практика от прилагането на лекарствените продукти. Когато една фармацевтична компания разработва даден продукт, аз ще така с по-едри числа ще го уравня и с приближения, но смятайте, че от тези продукти, които се проучват и изследват, не всички молекули стигат до пазара като лекарствени продукти. Грубо казано, от 5000 молекули по различни причини, те отпадат в различни фази на проучвания, някои още в предклиниката, от 5000 молекули една стига като лекарствен продукт на пазара. Всичко това, разбира се, носи огромни финансови и всякакъв друг вид рискове за съответния инвеститор. Повечето от тези компании са публични и дори цената на акциите се влияе от новините, които излизат в пресата. За даден лекарствен продукт, за даден кандидат за лекарствен продукт, как наричаме. Така че това е една обща част от лекарствената регулация. Патентната защита е за 20 плюс 5 години евентуално, но тези 20 години не са от момента, в който лекарственият продукт се пуска на пазара. Те обхващат и клиничната програма, защото, разбира се, никоя компания няма да инвестира $1 милиард, колкото е стойността на една космическа совалка, в разработването на един лекарствен продукт, преди да е защитила молекулата, солите, естерите, начините на получаване, методите, дори терапевтичната област, в която се прилага. И обикновено, когато един продукт излиза на пазара, има от 10 до 12 години. Затова фактора време е изключително важен за фармацевтичните компании. Този фактор време ги преследва през целия жизнен цикъл на продукта. От създаването на клиничната програма, през различните фази, които предполагам лекторите са засегнали вчера в програмата, до излизането на пазара. Ето защо различните държави, чрез регулаторните рамки, които създават, се конкурират именно и чрез този фактор, фактора време, фактора качество на медицинските специалисти. Ние имаме изключително добре подготвени медицински специалисти и регулаторната среда. Така че, каква ще бъде регулаторната среда? До каква степен ще улеснява или затруднява провеждането на клинични проучвания? Какъв е достъпът до медицински специалисти? Колко бързо се набират пациенти? Това е изключително важно за фармацевтичните компании, именно за да може да има повече време в патентна защита, за да може да си възвърне направените инвестиции. Защото ако този, който прави инвестиции, няма гаранция, че ще ги възвърне, той няма да ги прави. Няма да инвестира в разработването на нови продукти, няма да инвестира в лечението на заболявания, които до този момент не са лекувани адекватно. Така че това, което ще скажа сега, е част от тази концепция на лекарствената регулация.
Задължителни са клиничните проучвания за целите на разрешаване на употреба на лекарствата и това е част от документацията, това е всъщност съществена част от документацията за разрешаване за употреба. И като цяло с клиничните проучвания се достига една пълнота на доказателствата, без които регулатора няма да може да оцени това съотношение риск-полза за лекарствените продукти, които разрешава за употреба. Това също е важно да се разбере. Факта, че един лекарствен продукт е преминал през клиничната програма, означава и е разрешен за употреба, означава едно единствено нещо. Към датата на разрешаване за употреба, съотношението риск-полза от неговото прилагане е благоприятно. Тоест, съответно ползата от прилагането на дадения продукт значително превишават рисковете. Но е много важно след пускането на пазара да се наблюдават желаните лекарствени реакции, да се допълва тази информация и изобщо да се проследява профила на лекарствената безопасност. Тоест, когато нещо се случи с даден лекарствен продукт, прочетете, че примерно се налага промяна в лекарствената информация или изтегляне от пазара заради неблагоприятно съотношение риск-полза, това са данните от реалната практика. Това просто още веднъж подчертавам, не означава, че клиничните проучвания са направени по начин, по който са довели до неверни данни. Какви са ползите от проучванията? Първо, разбира се, започваме с... Аз лично започвам с пациентите, защото всеки един от нас е и пациент. Достъп до ново лечение, понякога достъп до лечение, което няма алтернатива към дадения момент, и диагностика в международни лаборатории. Често пъти се налага и компаниите работят по този начин, фармацевтичните и съответно спонсори като цяло изпращат се проби за анализ в централни лаборатории. Част от тези инвестиции, за които вие зададохте въпрос, тези 35 милиона лева, водили се разговор вече с така няколко спонсори, които при една устойчива среда, защото всеки, който инвестира, иска да има устойчива среда, иска да знае как да си прогнозира бъдещето. Бъдещето на компанията, бъдещето на компанията тук в България, всички искат устойчива среда. При една устойчива среда, при една така адекватна стратегия за развитие на клиничните изпитвания, разговорите, които проведохме в тази посока, голяма част от спонсорите са склонни да инвестират в апаратура, част от тези изследвания да се правят тук в България. И съответно тази апаратура след приключване на клиничното изпитване остава за съответния център. Част от генетични изследвания, потребяване после на данните, т.е. когато, аз ще се изразя така на по-достъпен език, но когато един анализатор прави проучване на 100, примерно, гена, на 100 заболявания, ние след това ще имаме тази информация, не само за конкретното заболяване, което е в проучването. Положителният икономически ефект, ви занимавам с него, тъй като предполагам няколко пъти е споменаван, създаването на нови работни места, повишаване на квалификацията на медицинските специалисти. Тук бих казала не само квалификацията. Когато един медицински специалист влезе в тази практика, в това познание на клиничните изпитвания, той добива и навици да работи по определен начин. Тоест не са само важни и разбира се, познанията са много важни, но не са те най-важното. Важно е как ги прилагаш и важно е да ги прилагаш постоянно по същия начин. Когато излезе пациента от проучването, ти по също така добре контролирания начин да се отнасяш като него отговорно. Така че в крайна сметка това създава и навици. И трансфер на технологии и закупуване на оборудване, което също е изключително важно. По отношение на пациентите, достъп до иновативно лечение, достъп до лечение, което е нереимбурсирано, достъп до ключови специалисти. Тъй като самата диагностика, самия характер на проучването, протокола предполага в повечето случаи достъп до ключови специалисти, които ще бъдат в състояние да контролират това заболяване, в състояние да изпълнят протокола, които са в състояние, тъй като са обучени и имат опит с дадената патология. Диагностиката в международните лаборатории, оборудването на центрове със съвременна апаратура, които са дългосрочни ползи за пациентите, подобрено здравеопазване, работни места, данъци и такси, намаляване на разходи. Част от инвестициите ще дойдат и от тук, тъй като след като станем по-благоприятна регулаторна среда, и не само регулаторни, но други аспекти ще видите след малко, и привлечем повече клинични проучвания, естествено част от тези инвестиции ще дойдат и под формата на данъци и такси. Това означава, че агенцията ще увеличи таксите за клиничните проучвания, нали, да ме разбирайте погрешно, виждам усмивки там в края на залата.
положителна репутация на държавата. Разбира се, това последното е по-скоро бенефит за обществото. Тъй като голяма част от държавите в Европейския съюз също са отчели тази тенденция по различни причини, които ще разгледаме след малко, на намаление на клиничните проучвания в Европа. Тъй като става по-сложна регулаторната обстановка, забавят се одобрения, в някои държави се изискват повече документи в сравнение с други и когато има по-бавен рекрутмент, по-бавно набиране на пациенти, фактора време отново ви връщат към периода на патентна защита, към времето, което им остава на компаниите да възвърнат инвестициите, се явяват в един момент пазари с огромни популации, като Китай, като Индия, където се научват инвестициите. Разбира се, там има и проблеми от друг характер, качество на данни, медицински специалисти и така нататък. Но разбира се, всеки от спонсорите осигурят баланс. Само за секунда да върна на предния слайд. По отношение на медицинските специалисти, професионално развитие и допълнителни доходи, усвояване на нови технологии, участие в международни екипи. Това е начинът, по който също могат да се обучават. Увеличаване на конкурентоспособността на екипите и, разбира се, публикационна активност, която е важна за всички научни кадри. Къде сме ние с клиничните проучвания? Това е една информация от 2014 година. Аз съм изнесла малко по-нататък и там до 2015 година. Така че виждате България по отношение на клиничните проучвания. Това са тези, които са постъпили като заявление през 2014 година. По отношение на обема на пазара, мисля, че сте говорили, че около 152 милиона лева, от които като данъци влизат в бюджет на държавата 11 милиона лева. Вижте, ние сме скромни с регулаторните такси в сравнение с други агенции в Европейския съюз. Как се разпределят средствата? Както виждате, значителната част от тези средства остават в центровете, където се провеждат проучвания. Това са болничните лечебни заведения, в персонала, доставчиците на различни услуги, регулаторните са едва 2%. Това са всъщност клиничните изпитвания в България по терапевтични области. Виждате, че водещите са онкология, ендокринология, пулмология и централна нервна система. Разбира се, това са водещите в световен мащаб и в зависимост от клиничните програми на определените компании. Разбира се, това се вижда и в съответните държави, кои са преобладаващите терапевтични области. Като цяло, разбира се, компаниите се насочват към области, в които има заболяване, от които страда по-голямата част от населението. Изключение правят, разбира се, тези, които разработват лекарства за лечение на редки заболявания. Така наречените лекарства сираци. Тук сме ви направили с колегите от Изпълнителната агенция по лекарствата една статистика. Вие предполагам след това имате достъп до презентациите, да видите всъщност, за разлика от световната тенденция за намаляване на клиничните изпитвания, виждате, че ние в последните години така имаме едно леко повишение. Съществени промени не са само, след малко ще видите, разбира се, аз ще си кажа и моята болка, за това, че ние имаме нужда от повече хора, от повече щатни бройки. Не са само тези 240 заявления за разрешаване на клинични проучвания през 2015 година, но виждате, че има и много постъпили заявления за съществена промяна. 810 заявления през 2015 година, които при 668 са били без липса на възражение. Всички тези 240 заявления, плюс тези 810, за всичко това стоят 5 човека. 5 човека, от които единия съвместява и началник отдел. Тоест има и административни задължения, които му отнемат голяма част от времето. Европейския съюз, да, разбира се, след това ще имаме възможност за дискусии. Европейския съюз, защо губи позиции, нали, тъй като вие може да си помислите, да, ние сме 20% от населението в Европейския съюз, като потребяват 80% от ресурсите, иновативни сме, да, не толкова колкото щатите, но все пак защо губи позиции? Предполагам, че предишните лектори са обяснили за директивата, така, която поставя някои ограничения, като разбира се, независимо, че когато се създава един нормативен акт, се прогнозира неговия ефект. Понякога години след това всъщност се отчитат тенденциите.
Така че именно за това и новия подход в клиничните изпитвания, единния портал, оценката на двете фази, което с новия регламент също ще бъде въведено. Предимствата на другите пазари също играят голяма роля в това Европейския съюз да губи позиции в фирмата, в участие по-стабилно в клиничните програми на компаниите. Сложната регулаторна среда като цяло. Тази сложна регулаторна среда отчасти идва и от директивата, но понякога има и национални особености, забавения, изискване на повече документи в някои държави, колкото в други. Има държави, които изискат 2 пъти повече документи. И разбира се, когато се проследява ефекта от едно законодателство, когато той се отчита, когато като цяло се следи промяната в макроекономиката, идваща от различните отрасли, включително и от инвестициите в клинични проучвания, държавите си задават въпроса, държавите, които анализират това, си задават въпроса защо се е случило, как може да се промени. Много анализи в тази посока се правят в държави от Централна и Източна Европа, Чехия, Полша. Това специално е документ от UK. Много държави от Европейския съюз имат целенасочена политика в посока на засилване на атрактивността на съответните пазари за провеждането на клинични проучвания. И по подобие на тези държави ние направихме един анализ. Това специално е извадено от доклада на KPMG за клиничните изпитвания в България, който беше публикуван март месец 2015 година, за който ние предоставихме данни. Както виждате, е направен един типичен слот анализ, силни, слаби страни, заплахи, възможности. Аз ще се фокусирам върху възможностите, тъй като предполагам предишните лектори достатъчно са ви говорили за силните, слабите страни и за заплахите. Това, което ние можем да направим, е да оптимизираме регулаторната рамка, да подобрим информираността на обществото относно клиничните проучвания и изготвянето на националната стратегия. Тя е изготвена, но разбира се, сега предстои по-трудната част, без да подценявам първата фаза изготвянето. Което така, лично за мен, бидейки 20 години в този сектор, за мен беше една приятна изненада да видя, че всъщност се събрахме всички заинтересовани страни. Да, отнеми малко повече време, отколкото мислехме в началото, но тя беше изработена така, както учим нашите студенти, че се изработват подобни документи в резултат на консенсус. Имаме две възможности. Пред нас винаги съществуват две възможности, житейски, по всякакъв друг начин да запазим статуквото и да променим нещо за добро или лошо. Така доклада на KPMG казва, че ако запазим статуквото, ни очаква спад. Защо? Защото другите държави вече започват да подготвят своите регулаторни среди за по-голяма конкурентна способност. Тоест, те не стоят на едно място, така че ние ако останем на едно място, ни очаква спад, разбира се. Или съответно да подобрим средата и да реализираме според прогнозите на KPMG ръст от 15%. Тези 35 милиона, за които спомена доктор Пенков, са всъщност 15%. Така, промяната е неизбежна, освен ако не искате, разбира се, да ни очаква този спад. Въвеждането защо е неизбежно? Защото трябва да се въведат изискванията на регламент 136. Сформиране след изготвянето на стратегията, вече е сформирана с заповед на министъра и работната група, която ще направи това, която включва всички заинтересовани страни. Тук предизвикателствата какви са? Координацията с оценяващата държава, късите срокове, работата с портала, стиковането с схеми, преформулиране ролята на местните комисии по етика. Като цяло промяната е неизбежна и заради глобалната тенденция за намаляване на атрактивността на европейския пазар по отношение на клиничните изпитвания. Това, което ние можем да направим, да оптимизираме броя на изискуемите документи, да създадем благоприятна регулаторна среда и като цяло да повишим конкурентоспособността на българския пазар. Това е визията. Всъщност това сме заложили като цел. Всяка една визия трябва да има цел и разбира се мерки, с които тази цел да бъде постигната. След малко ще ви кажа повече за тях. Така, първо промени в нормативната уредба и оптимизиране на броя на изискуемите документи. За тази цел е създадена с заповед на доктор Москов работната група. Въвеждане на промени, които да подобрят условията за провеждане на клинични изпитвания в България, като успоредно правим и хармонизация с изискванията на регламент 536, намаляване на административната тежест, трансформиране на ролята на местните комисии по етика.
изготвянето на наредба за неинтернационалните проучвания. Изключително важни са тези неинтернационални проучвания. Това са проучвания, при които няма интервенция, т.е. нямаме така намеса в обичайната терапия на предписване. Но тези проучвания са изключително важни, тъй като те ни дават информация за реалната практика. Това е, което на нас в условията на липса на електронно здравеопазване изключително ни пречи да направим после оценка на тези продукти. Не на ефикасността, която се изпитва в клиничните проучвания, а на ефективността в реални условия. Така че изключително важно е за системата да има такава регулаторна рамка, адекватна на неинтернационалните проучвания и регулация на постмаркетингови проучвания за безопасност и ефикасност, както и наредбата за медицинските научни изследвания. Тази наредба все още не е факт, може би поради това, че всъщност ние трябва да изготвим съвместно и с още едно министерство, Министерството на образованието. Разбира се, това е едно предизвикателство, но да се надяваме, че в близко бъдеще ще бъде факт. Изграждането на административен капацитет, този регламент поставя повишени изисквания, необходима е вътрешна реорганизация, включително увеличаване на бройки. Казах, че през миналата година са постъпили 240 заявления. От тях офертите на агенцията са оценили 212, издадени са 268 разрешения, тъй като разбира се през 2015 са издадени разрешения за проучвания, които са постъпили през 2014. По-голям брой издадени разрешения. Оценени са също така и 7 клинични изпитвания по процедура на доброволна хармонизация. Започваме да добиваме опит и с тази процедура, но пак повтарям да си кажа моята болка в Пенков, за това стоят само 4 души и половина, тъй като другата половина изпълнява и административни функции. И разбира се, изключително важни са обученията. През изминалата година обучихме още 2 инспектори по GCP, за което те от Европейската агенция по лекарствата, за което те бяха сертифицирани. Създаването на електронна база данни, която да се поддържа от агенцията по лекарствата, в която всеки на достъпен да намира информация за активните клинични проучвания, за заболяванията, заглавието на проучването, описание и дизайн, разбира се, по достъпен начин, критериите за участие, центровете, как да се свържат с конкретните лекари при необходимост. На този сайт да бъдат публикувани обучителни материали, разбира се, отново подчертано в достъпна форма. Сформиране на форуми за пациенти с полезна информация за клиничните изпитвания и дискусия по проблемите, с които пациентите се сблъскват. Т.е. да има по-силна така връзка с пациентите, с обществото като цяло по отношение на въпросите, свързани с клиничните изпитвания. Друга част от стратегията, друга цел е засилване на научната и развойна дейност в медицинските университети и болнични лечебни заведения. В щатите, които са пример за един иновативен пазар от много гледни точки, медицинските университети имат изключително важна роля в разработването на нови молекули. Като разбира се, те нямат капацитета на инвеститорите, но те разработват до някакъв етап, след което съответно продават патента. И, например, университета в Станфорд всяка година от 20 до 30 милиона долара получава за това, че те са инвестирали в научна и развойна дейност, реализирали са някакви етапи, след което съответно ги продават на инвеститори на фармацевтични компании, т.е. науката се заражда в университетите, докато при нас нещата малко са обърнати по ред причини, да. Финанси, най-различни, нали, тук не е мястото да ги анализираме, но с засилването на тази роля на университетите в научната развойна дейност, а не предимно в преподавателска, се постигат много позитивни ефекти. Взаимодействие на индустрия, университети, институционална подкрепа на научните звена и, разбира се, подготовка на различни стажански програми. Друга цел е подобряване на инфраструктурата за провеждане на клинични изпитвания в България, електронно здравеопазване, ползването на електронни здравни документи, защото това ще улесни и те, които провеждат клиничните изпитвания. Обособяване на звена, специализирани в провеждането на клинични изпитвания, опростяване на процесите по сключване на договори с болничните лечебни заведения. Това също е една от целите, заложени в стратегията, и по-активна роля на болничните аптеки. Това вече е факт, нали, с промените в наредба и ангажирането на болничните аптеки в клиничните изпитвания.
С това ви благодаря за вниманието. Смятам, че отчасти може би отговорих на вашия въпрос, откъде ще дойдат тези 35 милиона лева. Другите държави правят сериозни анализи, правят естествено така една регулаторна среда, която да е по-конкурентно способна, но отново искам да ме разберете правилно. Всичко е въпрос на баланс. Това, че ние ще създадем една по-благоприятна регулаторна среда, означава, че ще опростим това, което сме анализирали, че е било така в по-голяма тежест и не